О, играчи, какво става? Добре дошли в това TikTok видео, където ще реагираме на TikTok и ще се опитаме да не се разсмиваме, нали, Гришо? Заедно ще се опитваме. Ще гледаме този път от моя TikTok, т.е. не от моя TikTok, а от моя профил, каквото на мен ми излиза. Гришо, ти можеш да се разсмиваш. Сега ще видим. Гришо, едно време имах и аз папагал. Е такъв същия. Казваше се Коко. Гледай как се научи да свири, бе. Браво, бе, папагалчо. Let's go! Браво на папагал. Единствената разлика на английските автомобили от европейските е, че жената ти мрънки отлево. Това е един И шеги на Гацо Бацо са най-забавните. Не можах да не се засмея. Боласи срещу женски национален отбор. Майко. Боласи има текърс, т.е. много е добър финтово. Обаче това е националният отбор на жените, не може така да го пускат. Това не е националният отбор, тия просто са от Crystal Palace, май. Women's Team. Аз съм прочел National Team. Аз съм честа причина за спиване. Тук няма да слушам тази жалга. Тук танцуват тия младежи сладки. Сладурчета. Аз не мога да танцувам, само мога да ги гледам. Да викам тия пък какво танцуват. О, каква е тази дупка, бе? Хвърляме малка камера. О, каква е тази дупка? Та не я знам. Hole in Lake. Брутална дупка. Watching it. Преди обаче да видим какво ще се случи, като бъде хвърлена камерата в тази дупка, да ви кажа, че този клип е в партньорство с Happy Доставка. А Happy Доставка, както знаете, имат една супер яка игра. Можете да спечелите PlayStation 5, слушалки Beats by Dre и GoPro 9. Само единствено, ако когато си поръчваш от Happy Доставка, използваш нашия код играчи 5 за 5% отстъпка. Ползвате кода, получавате отстъпка и участвате и в томболата за тия яки награди. Успех! Взема и аз да участвам, спечеля един PlayStation. Време е да видим сега какво ще се случи с камерата, която ще бъде хвърлена в дупката. Наистина ли ще хвърли камерата? Putting the drone up for recall. Never seen two pretty best friends. Никой не съм виждал две красиви най-добри приятелки. Шонката. Майка ми, когато се върна от гости с преспиване. Как беше у Йован? И аз само следи за малко светлината. Какво правихте в тях? Казаха, че никога няма да бъда добър, но тяхното мнение не ме интересува. Георгиев, Николай Георгиев. Национален шампион. Успех, момче! Сцепи ги всичките. Така. Кой е казал, бе? Кой е казал, че няма си добър? Аз казах, че ще си добър. Братя. Ма това го беше направил, как се казваше? Зарко. Искам да го намеря. Как беше Зарко? Ето го Зарко. Аз много му се кефа на тия с детето. С брат ми. Брат ми. Как го е на колене и с малка глава и големи пицари. Не са прави. Когато малкият ти брат те види за нещо, което не си направил. Не са прави. Човек, не знам за какво говориш. Само лъжиш. Ето е едната част. Къде са слушалките? Къде са слушалките? Как така не знаеш? Всеки път ти ги... Как ходи на чехли? Намери. Чакай. Чакам. Какво? Извинение. Извини. Какво? Следващия път, когато ги вземеш, ще те набирам. Сега ще набия. Не, бъди, извинявай! Това малкият с големите бицари. Цък. Айде. Към предишните. Пранк на моята степсистър. Това няма да върви добре. Дали е правилното приложение? No, I'm just... Do you want to watch a movie? No. Why? Because I don't know. Bro, you just said you're bored. I'm bored as hell. Mom and Dad aren't even here. I have nothing to do. What's the smile for? Mom and Dad. No.
Грешното приложение, добре. Баща ми Оксел Кадриев. Габриела Кадриева. Баща ти Оксел Кадриев ли е? Ма никой не го знае в тази светлина. Cheat on me, I dare you. Какво? Какво ще каже Оксел Кадриев? 3 българи ме нападнаха вчера, когато Христо Стефанов ме изневери на дъщеря ми. Вчера набих каджито на дъщеря ми, защото съм Оксел Кадриев. Случайни факти. Я да видим случайните факти, дали ще са интересни. Актьорът Робърт Патисън успял да се отърве от обсебена фенка, след като я извел на вечеря. През цялото време на вечерята той мрънкал за живота си и разказвал колко му е труден живота. В крайна сметка фенката се отказала от него и така и повече не го потърсила. Браво, бе. Това е интересен подход, само че аз нямам фенки. Пък и ако има някоя, която ме преследва, Ивана ще я бие. Тя ги бие. Рапърът Tech Nine раздал за благотворителност и на тези, които се нуждаят, всичките 550 стотиена, които били хвърли на сцената от фенки по време на негови концерти. Също добър подход, обаче аз нямам стотиени. Ще го адопне. О, папа. О, виж как се радва кученцето, че ще бъде взет. О, сладкото кученце. Правиш много яки снимки, може ли да снимаш? Да, цената е 30 лева. И защо да ти плащам? Да подобря техниката си. Няма ми супер много време. А и това е работа като всяка друга. Кажи им го! Кажи им го! Прави много яки снимки, купуваш си тия много яки снимки. Ах, я. Стамбини, капитана на V-Box. И малко червени пепера. Камион ли каза, верно? Така, малко камион. Малко камион. Камион ме блъсна. Да объркаме малко македонците. Хистори. 420 милиона веднага или $1500 всеки път, когато пипнеш буклук. Всеки път, когато пипнеш буклук. Сега попваш само да пипа буклук. Това е добро, това е много добро. Само че то си е win-win. Ето, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ето така и пипаш, ставаш милионер за един ден. Верно е неочаквано добър избор. Когато Fortnite детето види нов айтъм в шопа. Виж как се радва дебеланкото. Браво. The Dunk King. Jordan Q. Оу. Айде. Покажи им на тия. Мали. Още случайни факти. Веднъж малко граче е предложил голямо количество злато на варварския вожд Атила, в замяна на това той да не напада града им. Атила приел офертата им, взел златото и въпреки това, после пак си нападнал града. Веднъж репортерът им това е Атила. А не рапър. Барт Сибрел интервюирал астронавтът Бъс Олдрин. По време на интервюто обаче репортерът почнал да заплашва Бъс Олдрин, да го обижда и да го кара да си признае, че стъпването на Луната е било режисирано. В този момент Бъс Олдрин просто му удря един силен юмрук в лицето и си тръгва. По-късно така и не биват вдигнати обвинения срещу него. Защото всъщност стъпването на Луната е фалшиво и правителството не иска да повдига обвинения, защото е направо право. Не, шегувам се, не знам. Стъпването на Луната. Истинско ли е стъпването на Луната? Напишете долу в коментарите. Нил Армстронг може да е първият човек стъпил на Луната, но Бъс Олдрин е първият човек, който се изпикал на Луната. Да бе. Случайни... Искам още случайни факти. Случайни факти, 89-та част. Веднъж през 2004 година Пол Уокър платил годежния пръст на млада двойка, която нямала финансите да си го плати сама. Точно преди концерта на Queen на Live Aid, докторите предупреждавали Фреди Меркюри, че има сериозен проблем с гласните струни и трябва да си ги пази максимално. Фреди Меркюри обаче игнорирал предупреждението им и в крайна сметка участва в концерта. Да. Този концерт се води един от най-известните на групата. Още случайни факти. Те са 83 000 случайни факти. Тия случайни факти. Случайни факти, 70-та част. Тези двама двойника, които виждате, са двама напълно непознати, които се запознават на полет от Ирландия. Абсурд. И се седнали един до друг. Си стават доста близки приятели. В крайна сметка двамата нямат абсолютно никаква роднинска връзка. Кристиано Роналдо е точно 869 дена по-стар от Меси.
Неговия син, Кристиано Роналдо младши, е също точно 869 дена по-стар от синът на Меси и Тиаго Меси. Ще виждаме голяма битка Роналдо и Меси след джуниорите. Тиаго и Кристиано Роналдо джуниор. Ще е много яко. Виж какъв е? Това Тиаго ли е? Виж какъв е дебеличек слада. Джей Джей Томпсън получи Нобелова награда по физика през 1906 година за това, че казал, че електроните били частици. През 1937 година неговия син получава Нобелова награда по физика за това, че оборва баща си и казва, че електроните всъщност били вълни. Случайни факти. Искам още случайни факти. Браво, случайни факти. Ето, случайни факти, 68 част. Факти. Тази майка, която виждате на снимката, е родила близнаци. Обаче, тъй като едното се родило преди полунощ, другото след полунощ, нова година, се води, че са родени в две различни години. Това е много яко. Абсурд. Човек, който... Абсурд. Аз съм по-голям с една година. С едно. Този човек бива прострелян, но става невредим, тъй като ноките, която била в джоба му, поема целия удар. Добре, 69 случайни факти. Ето и той направи физиономия. Случайни факти, 69-та част. Хаха, 69. Това момиче на снимката, Анейс Бордиер, случайно намерила YouTube клип на това момиче, Саманта Фудерман. Когато видяла приликата една с друга, Анейс се запознала с нея и разбрали по-късно, че са родени на една и съща дата. И по-късно се оказало, че са били две близначки, които били разделени при раждане. Това е като комедия от грешки на Уилям Шекспир. Така същото двама близнаци се срещат в Сиракуза. Единия от Ефес, другия от Сиракуза. И се намират. И прочетете комедия от грешки. Една от главните причини, поради която знамената на Лихтенщайн и на Хаити имат двете емблеми върху тях, е, че по време на Олимпийските игри през 1936 година, когато двете държави са видяли, те още нямали тези две емблеми върху тях и се оказва, че имат абсолютно два идентични флага. Те дори не са знаели. Само 10% от населението на Обединените арабски емирства са реално родени там. Добре, последвайте го. Колко има? Почти 100 000. Димитър Първанов. Интересни случайни факти. Благодаря, че гледахте. Абонирайте за канала, ако искате още такива видеа на TikTok, на MikTok, на JikTok и на VikTok и на GrishTok. И аз имам TikTok, последите ни и моя TikTok. Там от време на време качвам някакви неща. Последите ни във Facebook, долу в първи линк в описанието, защото всеки ден стримваме. fb.gg/играчи гейминг. Айде, чао!